Врачанският административен съд прекрати пълномощията на Ценко Чоков като кмет на Галиче. Основният аргумент е, че докато е в ареста, ползва неплатен отпуск, което е незаконосъобразно. Врачанският съд не може да го отстрани, но дава указания на комисията да направи това, тъй като тя е органът по назначаването и освобождаването. Решението на вашия съд е комисията да го отстрани, но комисията има 7 дни, както и заинтересованата страна Чоков, представлявана от него и адвокат, да обжалват решението на вашия съд пред Върховен административен. И тогава пък върховните магистрати ще кажат дали е правилно нашето решение или не. Случаят стигна до съда след решение на Общинската избирателна комисия в Бяла Слатина да остави Чоков като кмет на селото, защото докато е в ареста, вече повече от година той е ползвал полагащият му се платен отпуск, а към момента е в неплатен. Решението обаче бе обжалвано от прокуратурата. Основният аргумент на съда е, че използването на неплатен отпуск от лице, заело длъжност след избор, е незаконосъобразно. Друго важно съображение е, че не е предвидена законова възможност да се определи заместник на отсъстващият кмет. Тъй като съдът не може да се произнесе по същество, случаят се връща в Общинската избирателна комисия с указание за отстраняване на Чоков като кмет на Галиче. Решението подлежи на обжалване пред Върховният административен съд в 7-дневен срок от уведомяване на страните.